Здравейте на всички, които гледат. Днес ще снимаме в Ironcraft PvP. А тук с мене монстъра. Да кажете едно хай на YouTube и да скочим. Хай! Три, две, скочи! Чакай бе, Яш. Легендар, кепи, Яш. То никой ни каза хай. Готов ли си? Чакай, само не ме би. Добре, ние сме отбор. Само, да, пази ме исках да кажа. Сега, виж ги, долу са бият, значи. Ай нещо да получим за клипа. Чак искам да убия този без нищо. Така. Такава е целта, дай по килъра лоп. Дай по килъра лоп. Давай, гони ги двамата. Че нещо аз съм... Имам стене, като ще го прецакам. Ох бе! Не са ми заредили чънковете и пред мен се появява това. Не дей скача там, не дей! Скочих. Про. Браво, било. Идам. Ей, бой по него! Да не избяга. Браво, прав факт. О, боже мой! Бой по това, бой! Боже мой! Върнах се. Избягах от него. Оле, той е... Браво, Имаше портал и аз във водата ли скочи? Да, аз мислих, той беше в Арспект и исках да избягам обаче. Знам, и аз съм така. Аз не знаех! И аз избягах, хайде. Къде си? Тием пак в дупката. Абе, ти лут ли си бе? Изчак поне двамата да сме, защото тук има някакви мега О, облаци. не! О, года не по... За малко да умра. Браво, взех някоя идиощина. Аз да гледам на F5 зад мен и кой има. Ти в дупката ли си? О, давай! Мага, той си сложи пак някоя каска. О, виждам къде си. Идвам. Аре ще го убим. Стига и аз года не по-кивай. Оле, панталоните му. Бой бе, бой. О, не. Фърли са. О, мага, той скри. Ай, човек, затова ти кам не скачай в дупката. Добре, дай се скрим. Кликни. Къде ще се скрими? Идвай това. Ела тука. Абе, на портала излезе. Тием на портала. Тъпата пай жена. Не мога, почти ми се скапала бронята. Браво на тебе. Аре, идвай. Скачай пак. Имам само още една стренка. Добре, аре го Двама се бият горе. Давай. Ето ти. То и аз имам една стренка. Голяма работа. О, то май не беше чим. Чакай, то не беше чим. О, то е тим линия. Давай, да. А той, о, боже мой! Удариха ме зад гърба. Не, то не е тим, бе. Аз си мислих, че... Както и да. Да, Давай, биго! То си нокнох бакля. Не, чак, че сега е зад фенсовите. Не, сори. Биго! Той е с... Ох, леко насече. О, боже мой, аз съм мъртъв. Мъртъв съм. Готово бил го. О, боже мой, аз... О, боже мой! О, мага, ще ме убият. Ама аз то... Помощ! Къде Ще си? ти е в портала. Иди де. Ми отивам. О, не! За малко пажина! О, мага, той ми помогна. Благодаря, избягах. Браво, избягам. Те някакви сега О, боже мой, сега нямам... Трябва ми нова броня. С малко да отим на Kit PvP, ако искаш. Та е малко по-забавно. Kit PvP, добре, Kit PvP. Ама изчакай мен иде. Добре, аз отидах. Аз още не съм умрял, аз още се бия. Сега да ги убия тия и да се баквам най-накрая. О, боже мой! Убих няколко човека и... О, метах един в лавата. Умрях един път. Аз съм то, ако си мислиш, че ще ме убие, няма такива. Смених си сетата, мън. Айде. Коля, къде си? Трябва ми нова броня. Ела. Чим духовното ти да ми дадеш друга броня. Ще играем и Kit PvP сега. Добре, учеш ли? Не, аз съм още на това. Човек, аз няма да им позволя на тия ме убият. Пък ако не е в лавата. О, взех му главичката. Хубавата Стив главичка. Взех и някакъв тъп меч, който... Който е шапниста. Браво, ти си убил някакъв. Да, обаче нямаше броня. Ох, кой ма фрасна? Аз му шутнах. Ето, пича.
Ела. Аз взема се бакна, защото с такъв щупен сет не ми се върви. Чакай, гледам зад мен да няма някой. Кога отиваме на лапки PvP? Ще чакай манинко. Така направо тук. И така да скоча и бам. Готово. Само да отива в хом, да оставя няколко айтеми. Добре, аз отивам в хомата. Аз се чува, що... Къде си, бе? Аз съм в хомито, Приеми, изпратих ти покана. Аз си оставите ми, че отиваме на Кит ПВП. Добре, чакай, остави моите. Да имаме място. Това беше добро. Така мятай ги в мен, аз ги оставям. Добре. Получих някакви... Получих една много хубава каска и броня, като бих някакъв супер опи. Добре, ай стига вече. Стига ми мята. Стига тия букуци ми. Достатъчно. Значи сега с тия букуци ще ме пълниш. Warp Kit PvP, давай там. Добре, Warp Kit PvP. Искаш ли двамата се бием, ако няма хора? Добре, какво да си избера? Аз ще ги викна все пак. Аз съм хеви. Скачаме. Чакай. Няма никой. Аре двамата се бием. Аз ще ги викна споко. Добре, 3, 2, 1. Чакай, бе. Вече се пуснах. Браво. Има някакъв, сега ще го бия. Има ли? Перфектно. И някой ми дава телепорт. Тъпа и ес. Боже мой, колко съм бавен. То къде отиде? Той отиде Invisible! Дай сега ще би, защото има стрендка. Но е без броня, за да не се вижда. Не мога да го удрям! Боже мой. То с малко ми се струва такъв, че ме би много странно. Това Асасина ли? Мага, Асасина е тъп. Асасина е страшно тъп. Какво прави това? Правим му по-бърз. Не. То стеката нещо много странно ми струва, че наби. Уби то от ТКБГ, той му уби. Той е килаура, човек. Гледай. Скочи и ти да. Добре, то е сниман. Къде изчезна, Човек, то някъде изчезна. Как го направи това? Убих някой! Кит е готино. Човек, той е френд. Окей. Омага! Някакъв с сноубол, с който не бие никакъв демидж, не би. Той вече го убих. Сега ще го бия пак. Убих го 2 пъти. Аз пробвам тук би един нещо на дървото. Дървото ли? Той как се е качил? Сега ще Той да не хаква. Не бе. Как се е качил на дървото? Сега аз ще се кача споко. От това на Kit PvP скача долу. Да. Малко е трудно. Аз ще пробвам да го направя. Айде, пич долу. Боже мой, аз го бетах през цялото време. Сега ще го бия. Давай, файт. Вече. И убихме един. Най-добре отбор. Ела сега, ела. Не би, не ме би! Ела тук. Умре. Бягай! Не видим. Аз съм отбор, стига! Ела така, защото ми взе кила, яла тук. Не, често! Хора, няма да хванеш никога. Аз това мисля да е за клипа, съжалявам ако е кратък, но ще ви кажа още едно нещо. Няма да има една седмица, защото ще ходя на почивка и затова може и да не снимам много. А сега мислим с него да отидем на едни миниген в един сървър, чуле? Човек, не му бий! Майка ти! Човек, не си честен! Това беше за клипа и чао!